Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Иван и това е втора част на Слендерина. Тук с мен е Ники. Здравейте! По-силно. Здравейте! Днес ще се опитаме да превъртим Слендерина на хард. Първо аз играя, после той и докато не превъртим. Хард. Не че лесно се превърта, ама само да си сваля горнището. Ще ми извините за момент. Така, готов съм. И да започваме. Бабичката е насам. Лището. Първото лище в първата секунда, добре. Мисля, че това ще е бърза игра и ключ, добре. Бабичка, да. Реши седи там. Вижте им мутрите. Скилс. Добре. Да, още. Ох, тук вече се стреснах. Защото изведнъж сега се обръщам и нищо нема. И занащя ми изкача. Кажи ми, ти не се ли изпуши? Да. То не е, че е много страшно. Почвам. Добре, преди 15 пъти играх. Даже Ники ми е свидетел, че я превъртях един път на хард. Да. Пред целия ни клас. Да, всички гледат. Все едно не виждали. Нямаше. Това е стълбището, момче. Има ключа, ама ние когато се бъдем. Ух! Бъх, братле, как се стреснах. Защото тази те дърпа едно. И тя те следи и изкача отгоре. Направо не ми се говори, братле. Ей! Да. Слендерина, ключ. И да, и някой затвори. И сега бабичката ще лежи. Това не ме стресна, защото много пъти. Ама това ме стресна. Така. Ники ми диша във врата. Нищо, бе, ела, бе. Аз се базикам. Да, извинете за тази кашлица. Няма ключ. Смисъл има до това, ама като... Смисъл като я вземеш ключ на обърках. Може и да е по земя. Не знам. Аз съм си правил настройките, защото бяха много гадни. В смисъл не съм ги правил, аз едни мои приятели. Тан-тан. Тук почти никога няма лище. Много рядко да ти излезне лище. Да, разбира се, изхубих си ключът. Горе има много интересни неща. Може би в предишната част не видели. Трябва да има ключ. Слендерина никога не излиза на стълбите, това съм го забелязал. Защото иначе ще е твърде... Нали, сега е твърде изи. Защото виждате, страшно е, да. Изкача, това е целта. Гледайте го.
Ей, момък. И през стената мина. Ние не сме през стената. Генефа. Така. Какво ще видим тук на бабичка? Ако ходя се мърда, но това е яко. Второто лето. Леса го. Тал в гардероба беше. Видя ли бе? Абе, та не ми изкачава в гардероба. От гардероба. Не. Тук вече стана страшно. Имам идея къде са другите. В смисъл, усещам се. Стреснали се. Мама отваря вратата и... Нихе вече насрагаш. Бам се. Добре, че не ми изкочи. Къде беше кухнята? Тук не видям. Ето го листчето. Листче до стола. Само ще ми изкочи. Няма. В смисъл тук няма 5 листчета. Още 4 ни остават. Своговора! Още 3 аспа. Още 4. Защото преди малко играхме на една игра 5+3. И аз вече се обърквам. Някой път мога да ви я кажа, мисля, да изиграм. В смисъл... Сега си ти. Очакай. Клипчето си ти. Ей. Я ти внимава. Телефона. Как? Ето. Аз не видя да се кача. И ти е трудно. Нож? Моля да те видя на клас. Да. Само си пусни мобилната. Що? Тихо. Докато чакам на велики... Как? Не знам. Братле. Направо нямам думи, бе. Как ще убие, бе? Лев това клипче. О, има скип. Добре. Скип тейп. Хит. Опа, свалим. Нищо. Без иска. Аз сме на безопасност. Рели. Спид. Имаме спид пощо. Това е с ключ. О, добре. Оцелил съм. Щом тук няма, има за това. Какво ти каза, бе? Та игра си я знам. Тук няма. Защото там имаше. Значи ли са на горния етаж повечето. Ники, искам да те видя на кажеш. Чакай, не съм. Кой тъха си? Мога да си правя седмица. Не ми давай? Да, но нямам толкова пари. Я. Я да те видя. Макс е... Макс... 1 милион и 200 хиляди. А то е толкова за седми тъха. И седми, знаеш какво? Ще имаш. Майко, фиалки неща. Как ми е? Бе! Къде е клип? Видео? Писани, бе, от тази сандина. Моля те, постарай се да не умираш, защото не умираш. Още едно умиране, нали, смисъл ти умираш и спираме клипа, защото
защото стана много дълго време. Никша. Да, почвам. Да. Не може. Да, аз се въртах и тя точно изкача върху мене. Лехард, бе, брат, лехард. Тръците, това. Там не тръци, затрапам вече. Айде, скип. Да се върнем тук, в началото. И това беше от нас. Надявам се да ви е харесвало. Аз бях Иван, с мен беше Ники. Харесвайте клиповете за още такива поредици или на други игри, пишете в коментарите. И чао!